Скъпи мои, набързо да ви разкажа една много интересна история. Един мъж ме потърси за сесия с запитване, свързано с финансовото му състояние. Не беше проблем му здравословен, с което искам да ви напомня, че не само по здравословни проблеми може да се работи. Та оказа се, че човека е свързан с родова история, където много пари са били губени и е трябвало да се връщат. И общо взето предците това са правили. Той го видя благодарение на холограмата и с сирианската енергия тази връзка се разсече, се унищожи буквално и човека така го усети в тялото си, направо щеше да падне от стола и това е мъж, който така беше доста едър мъж. Затова ви приканвам, не се чудете, не отлагайте, не чакайте, не се страхувайте, нищо няма да се случи, то вече се е случило. Заповядайте на сеанси, очаквам ви. Прегръдки.